was up in here. The 1,000-foot squad. Hey yo, we smashing. That's a beat ahead of the class and rolling through your party with the stereo. Здравейте, аз съм Марто Тонев, Стрейнджъра, и тази вечер, сутрин или следобед, според това къде се намирате и кога гледате това видео, бих искал да ви представя един нов продукт на Razer, който съвсем наскоро попадна в мен и който нямам търпение да разопаковам, за да си ходя с него по улиците. Йей. Така че направо. Ау, така. Това, уважаеми зрители, е тъй наречената Razer Orca, която, както се вижда, е искрящо, да не кажа отровно зелена. И сега ще ви покажа какво има в кутийката. Хо-хо! Както виждате, ставам все по-добър в отварянето на кутии и те вече почти не представляват проблем за мен. Сега най-вероятно, като изтърпвам, ще се появи пушек и течен азот. Не, уви. Олсън кутия, както винаги. При всички случаи обаче опаковката трябва да се признае кърти от всякъде. Като виждате, имаме си логото на Razer, Razer Zone, отзад на гърба, любимото ни съобщение, Welcome to the cult of Razer. Отгоре си има дръжчица, за да е по-лесно като се вали. И тук отново стигаме до въпроса, къде ми е нощчето? Мъка. Трябва да се справим с подръчни средства така. Клинк! Клинк! Котко. Псю. Котката чува шумове и решава да атакува. Но, за съжаление, днес не появява интерес. По-скоро пликчетата са и много по-интересни, отколкото слушалките, които разопаковам в момента. А аз, малко след като ви се похвалих, че ставам все по-добър с кутийките, отново срещам затруднения, този път с една най-обикновена лепенщица, която се опитва да ми скъса нервичките. Така. Лепенщицата беше отлепена успешно. И сега да видим какво точно се случва тук. Нищо не гръмна. Така. Както казах, кутията наистина е awesome, просто не мисля, че има накъде повече. Тук си имаме държачка, в която има обичайния наръч от неща. Имаме си сертификат за автентичност, който между другото е по-малко от обикновено, за да се поре в кутията. Имаме си Quick Start Guide за Razer Orca Gaming and Music Headphones с семпли инструкции как да ги използваме. Между другото, мисля, че много малко неща могат да си объркат, използвайки тези случалки, но както и да е. И разбира се, awesome лепенка от Razer. Както винаги съм казвал, бих си купувал нещата на Razer, дори само заради лепенките. Ето, това е къщичката на слушалките. Те живеят тук. И сега преминаваме към доста по-интересната част. Стига да разгадаем мистиката от клуба. Ей! Така бе. Котко! Това е котката, това е опашката на котката, а това са awesome Razer слушалките, Razer Orca.
си има някакви лончета и прочие неща, които да предпазват от не знам от какво при пренасянето. Котко! Котката продължава да напада някакви неща по бюрото ми. В момента дъвче. Котешка моралка. Така, сушалките могат да се местят, подобно на Резер Мегалодон и Каркариас. Тук имаме много мекичко уплътнение, което между другото ми се струва по-мекичко от това на Мегалодона. Трябва да проверя след малко. И доста приятни мекички наушници. Така, кабела е very, very, very nice. Само момент. Кабела, не знам доколко се вижда, е от тъй любимата ни текстилна оплетка, т.е. гарантира по-дълъг живот и издържливост. Най-якото е, че с орката върви и това допълнително удължителче. Идеята е да си го включите в компютъра, това да си го изведете на бюрото, след ако нямате ликоза, приватно, която си има входове за слушалките, да си го изведете на бюрото, включвате си слушалките, цъкате си, тръгвате за някъде, изключвате слушалките, ръчкате си ги в плеера или там каквото ползвате за слушане на музика, продължавате нататък и тъна. И те така. Общини, това е Razer Orca. Наистина е изкрящо зелено, но според мен си е много готино и може би да видя как ми седят. Ще приключвам микрофона на камерката само за малко. Една котка по-малко. И мисля, че на много си ходят с шапките ми, така че... Така че ако видите високо брадясто субект с шапка на Razer и слушалки, които са зелени, който не изглежда много фет и ходи така по улиците, това най-приятно с нас. Razer Orca определено са много яки. Формата, между другото, ако имате Мегалодон или Каркариас или въобще сте ги пипали, трябва да знаете, че формата е доста здрава и стабилна. Слушалките в интерес на истината не са никак тежки, т.е. няма да ви тежат, ако ходите с тях по улицата, и като цяло са много яки. Виждате, не знам да не виждате, тук са свръзките с разни пинчета, всичко е издържано и няма да се щупи като някои други слушалки. Няма да казвам за кои става въпрос, четящите блога ми знаят. И така, кефят.